Днеска блъснах Марти по стълбите и никой не ме видя. Гошо! С кой говориш, бе? Здравей, мамо! Говоря с новият ми приятел. Марио! Аз не виждам никой. Как така не го виждаш? Той седи до мен. Марио, кажи здрасти! Да не си почнал да взимаш наркотици. Не, майко. Какви наркотици? Защото ако взимаш наркотици, те приемам, разбира се, но не приемам това. Майко, Марио ми каза, че го притесняваш. Би ли ни оставила сами? Ох, год. Кира! Майка ти дева, кво ма? Ела, синът ти го прихванаха лудите, ела! Мамицата ви от вас не... Марио, дали ще иска сърмички? Да, би желал.